Гол. С участието на Куно Бекер, Стивън Дилейн, Ана Фрил, Марсел Торес, Тони Плана, Алесандро Нивола и други. Сантьяго, вземай си нещата. Бързо! Хайде! Не дай да плачеш. Бързо! Хайде, бързо! Загаси цигарата, глупако! Бързо, бързо! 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 Стойте! Бързо! Останете на място. Бързо, бързо! Тук гранична полиция на Съединените щати. Останете на място. Сантьяго! Остави топката! Остави тая тъпа топка! Хайде! Тук гранична полиция на Съединените щати. Хайде! Лос-Анджелис 10 години по-късно. Сантьяго, стига си мързелувал. Върви да товариш пикапа. Хайде! Музика Греъм Ревел. Много е секси. Оператор Майкъл Барет. Давайте, хайде! Сантьяго, момче, къде се губиш? Вече падаме с един гол. Само с един? Пак ли си на диета? Какви ги вършиш? Не искам контузини. Без кори няма да играеш. Не спирайте, продължавайте. Какво става? Корите. Спокойно, спокойно. Не бързай, приятелю. Сценаристи Ди Клемънтс и Иан Лафрене. Режисьор Дани Канан.
До скоро. Здрасти. Как мина? Добре ли игра? Спечелихме 4-2. Вкарах 2 гола за една бройка и трети. Говори на испански. Какво му става на татко? Иска да си купи пикап, Защо? за да може да работите за себе си. Мунес и син. Какво ще кажеш? Това ли е мечтата му? Винаги има и план Б. И какъв е той? Американската мечта. Да спечелим от тотото. Какво стана? Много пари му иска. Жалко. Хъпни нещо. Шефе, от 6 месеца чистя маси. Кога ще ме направиш келнер? Това е китайски ресторант, а ти не си китаец. Ей, тук е Америка. И двамата сме американци. Имаш ли зелена карта? Ако имах, щях ли да съм келнер? Не, не си китаец. Тишина! Томи, стой на поста си! Трябва... Томи, играй по крилото! Това не ти е световното, то е на 7. Никога не е твърде рано, Вал. Мене го питаш, щом не обича футбола. Това е... Гол! Ей, внимавай! Давай, Том! Благодаря. Подай на Сантьяго. Подай! Бива си го. Определено. Ти ли го научи на тези финтове? Не, Господ. Стойката му е неправилна. Гледа в земята. И не си вдига крака достатъчно. Всички противникови отбори смятат така. И ето какво следва. Браво, Сантьяго! Браво, синко. Играл ли си професионално? Ами, професионалните набират колежани, а никой от нас не е учил в колеж. Кога е следващият ви матч? В събота. Засякох се с един човек в самолета. Искам да те види, спортен агент е. Сериозно говоря, имаш заложби. Не се засягайте, но бързам за работа. И аз съм играл в футбол Така ли? Къде? в Англия. Търсил съм и таланти. Знам какво говоря. В Англия? Как се казваш? Сантьяго Мунес. Глен Фой. Сантьяго! Хайде! До събота, Сантьяго. Тичай! Кинозвездите имат агенти. За какво ти е агент? Знаеш ли, момчето си го бива, може да стане звезда. Не ти ли е ясно? Има два типа хора на този свят.
Такива, които живеят в имение. И такива като нас, които им косят моравите и им мият колите. Ако стана професионалист, това може да се промени. Какви ги приказваш? Ритате топка в парка с момчетата, които работят на автомивка. Не знам. Като се срещна с този човек, всичко може да се промени. За добро. Аз знам как ще се промени всичко за добро. Ще си купим пикап и ще завъртим собствен бизнес. Останалото са глупости. Още една бира. Проклето хлапе. Бари, удобно ли е да поговорим? И още как? Става дума за едно мексиканче от гетото. Казвам ти, направо ме шашна. Аз не се шашкам лесно. За последно ме шашна Джермейн Дефо. Да не зачекваме темата. Момчето ще играе в събота в един колеж в центъра. Добре, дай ми точния адрес и със сигурност ще отида. Радвам се да го чуя. Добре. Удари още няколко питията и опитай от хапките. Едва ли си ял суши в Гейтсхед? Кажи, друже. Не, аз съм в Л.А. Давай, Сантьяго! Няма нищо, момче. Спокойно. Вал, дай ми телефона си. Да. Глен. Приятел. Глен, не съм тапанар и не съм забравил. Заед съм, на бизнес среща съм. Цяла сутрин кисна тук. Ето какво ще направим. Защо не ми пратиш запис на твоето момче? Глен. Кретен. Стегнете се, хайде! Само така, Сантьяго. Сантьяго! Така се печели. Здрасти, бабо. Беше страхотен. Благодаря. Браво, синко. Игра страхотно. Благодаря. Това е братчето ми. Здрасти. Радвам се да се запознаем. Това е баба ми. А това е дъщеря ми Вал. Здравей. Значи, вие сте агентът? Не. Този човек уреди агентът да дойде. Но той не дойде. Той е... Нали знаеш, твърде зет. Ще дойде ли на следващия матч? Не, няма да може. Утре се връща в Англия, аз също, така че... Виж ти, май баща ми е прав. Размечтаеш ли се, прецакват те. Благодаря все пак. Ало? Кой е? Обажда се Глен Фой. Глен Фой? Познаваме ли се, господин Фой? Ами,
Бях един от вашите скаути, когато започнахте. Всъщност ме уволнихте, когато назначихте новата управа, но аз... Не ви се сърдя. Така ли? Защо ми звъните в 3:30 през нощта? Извинявам се, аз съм в Калифорния. Забелязах един млад футболист. Има удивителен талант. Къде играе? В един местен аматьорски отбор. Работата е там, че утре се връщам в Англия и искам да ми обещаете нещо. Ако дойде при вас, ще го видите ли? Искате да ви обещая? Да. Вижте го как играе. Само за това ви моля. Ако кажа да, ще ме оставите ли да спя? Да, господин Дорнхелм. Тогава да, господин Фой. Сантяго, как си? Благодаря, добре. Какво правите тук? Треньорът ти ми каза къде си. Кой е този? Англичанинът, който дойде да ме гледа на матч. Ако дойдеш в Англия, Нюкасъл Юнайтед ще те пробва. Нюкасъл Юнайтед? Това е голям клуб. Много голям. Какви са тия глупости? Въобразяваш си, че ще играеш футбол в Англия? Той смята, че съм достатъчно добър. Защо му втълпявате такива идеи? За какъв се имате? А ти слез на земята, вместо да летиш в облаците. Да вървим. Хайде. Това е голяма крачка, господине. Искате да прелети половината свят заради една ваша дума? Менеджерът обеща да го види. Останалото зависи от него. Погледнете ме в очите и ми кажете, може ли да стане професионалист? Според мен да. Татко, да тръгваме. Ще си изпуснеш самолета. Ето визитката ми с всичките ми телефони. Помисли си и ми звънни. Радвам се, че се видяхме. И аз. Достатъчно ли са? Кое? Всички знаят, че там криеш парите. Ще отидеш ли? Баба смята, че трябва да отида. А татко? Не съм го питал. Колко далече е Англия? В момента е на $400 разстояние. Заспивай. Веднага. Там ли? Благодаря. Как можа, татко? Платих 4500 за пикапа. Взе 1200 от твоите. Но ти давам половината бизнес.
Сделката е изгодна. Откраднал си парите му. Ти не се меси. Знаеш за какво са? След 2 седмици щях да съм ги събрал. За какво? Да гониш някаква глупава мечта? Велик футболист в Англия? Я стига. Това са глупости. И като се провалиш, как ще се върнеш без документи? Имам само един шанс. И ти искаш да го пропилея заради твоите планове. Аз се грижа за семейството си. В Мексико работех по строежите, а вечер чистех един бардак. Но спестих достатъчно, за да ви доведа в Америка. И когато майка ти ни изостави, когато тя ни заряза, семейството разчиташе на мен. Не замесвай и нея. Изкарвам достатъчно за тази къща, сега имаме и собствен бизнес. Така се напредва. Така се успява в живота. Това е твоят живот. Не моят. Дами и господа, днес е добър ден за нашия клуб. Гавин е много талантлив играч и бързо ще намери своето място на Сейнт Джеймс парк. Затова с удоволствие му връчвам фланелката. Първото място е недостижимо, Ерик. Какви са реалистичните ви цели до края на сезона? Да се класираме сред първите 4 и да влезем в евротурнирите. Това ни е цел номер 1. Трябва да съберете максимален брой точки от следващите матчове. Вижте, клубът имаше някои проблеми напоследък, но сега съм тук. Не съм дошъл за слава, за пари или за нещо подобно. Искам да печеля мачове. Така че максималният брой точки няма да е проблем. Нали, шефе? Къде е баща ти? Отиде за някаква част за пикап. Чудесно. По-добре да не разбира. Билет за влака до Сан-Диего. Автобусен билет за Мексико Сити. Мексико Сити. Да. Не можеш да летиш за Лондон от Лос-Анджелес. Нелегален си. Ето ти билета. То е за след 1 седмица. Бабо, откъде взе пари? Цял живот съм работила. Имам спестявания. Какво продаде? Какво заложи? Разни вектории от миналото. Значи стаята вече ще е само моя. Ела тук. Кой ще ти помага с уроците, като замина? Той ще се справи. Вземи си душ преди да тръгнеш. Вониш ужасно. До вечера ли тръгвам? Да. Преди да се прибере баща ти. Синко, когато майка ти си тръгна, дадох дума на Бог да направя всичко, за да сбъднете мечтите си. Заслужаваш този шанс, Сантяго. Не го изпускай.
Благодаря. Цел на посещението? Моля? Бизнес или почивка? Бизнес. Играя футбол европейски. Надявам се да играя за Нюкасъл Юнайтед. Момент. Този младеж иска да играе за вашия отбор, господин Хендерсън. За Нюкасъл? Да, господине. Никога не отказваме помощ. Глен, на телефона! Ало? Кой? Сантяго! В Англия ли си? Къде? Някъде в Лондон. Глен! Как се стига до Нюкасъл? Здрасти. Как си? Защо не ми се обадил от Л.А.? Че идваш? Проблем ли е? Не, никакъв. Просто ме хвана малко неподготвен. Ще останеш при мен, докато се уредиш. Добре. Добре дошъл в Тун. Какво е това? Там, където живеят джордитата. Какво е, Джорди? Някой, който живее в Тун. Много имаш да учиш, младежо. Тун, нещо като риба тон ли е? Вид риба? Благодаря. Сам ли живееш? Да. Дъщеря ми се е виждал. Имаш ли жена? Почина преди 2 години от рак. Съжалявам. Баба ми, тя ти изпраща това. О, много е. Пази я още от дете. Не съм от най-ревностните католици. Тя смята, че си добър човек. Сантяго, вечерята ти е готова. Сантяго?
Мислех, че се занимаваш с футбол. Вече не. Изпях си песента, като някой от тези коли. Поправяш ли ги? Поправям, реставрирам. Виж, няма да има никого в клуба до 10, така че хъпни нещо. Защо не отидеш да закусиш? Добре. Имаш ли пари? Не. Но, нищо. Не мога. Няма проблем. Вземи ги. Надясно. Ще ти ги върна. Господине, може ли топката? Добър е. Да, за циркаджия. Прав е. Ето я, прощавайте. Чух, че някои от играчите не харесвали Гавин Харис. Бил голяма надувка. Така си е. 3 клуба за 5 години трябва да ти говори нещо. По-добре играе в средата на терена. Ако е в настроение, прекалено се увлича. Имаш право. Какво си ни зяпнал? Извинете, говорите за сокър, нали? Не. Футбол? Да. Тук няма за какво друго да се говори. Откъде си? От Лос-Анджелис. Супер! Познаваш ли Чарли Стерон? Страхотно маце е. Какво правиш тук? На проби съм в Нюкасъл Юнайтед. Роби, Да. браво. Ама ти сериозно ли? Да, може би и днес. Тогава не яш кървавицата. Какво е всъщност? Не ти трябва да знаеш. Футболът тук е религия. В Лондон има много отбори. Същото е и в Централна Англия. В Манчестър 2, в Ливърпул 2, в Глазгол 2. Тук е само Тун. Ето го. Това ли е менеджерът? Ерик Дорнхелм. Господин Дорнхелм. Суров човек е. Гледай го в очите. Погледите няма да помогнат. Всичко зависи от краката ми. Господин Дорнхелм, извинете, Глен Фой. Това е младежът, за когото ви говорих. Здравейте. От Лос-Анджелис. Сантьяго Мунес. Кога сме говорили? Обадих ви се посред нощ. Обещахте ми да го пробвате. Да. Само момент. Хареса ли ти? Направи хетрик и е твоя. Сигурен съм, че имаш часовник. Сигурен съм, че е доста скъп. Колко часа показва? Извинявай, шефе, дадох фланелката си на едно дете в болницата. Жалко, че нямаше кой да ме снима. Щеше да е страхотна реклама. Стига глупости. 6 журналистите чакат за интервю от 50 минути. Върви. И днес ще тренираш с резервите. Къде играеш? В Лос-Анджелис. Питам, на кой пост играеш? Ами, в отбора съм нападател, но предпочитам да съм халф, за да играя повече с топката. Заведи го на игрището. Да видим какво може. Добре, много ви благодаря. Ще те чакам. Ето ти теб. Как си, синко? Добре. Чудесно. Мал Брейтойт, треньор. Приятели сме с Глен от едно време, така че съм на твоя страна. Благодаря, сър. Не съм сър, а тренер. Сър е старчето, дето ще те наблюдава днес. Готов ли си? Да. Добре, да вървим.
Хайде. Не се безпокой. Добре. Синко. Ще играе с център дясно, разбра ли? Да. Познаваш ли Гавин? Не. Мини зад него. Добре. Ето го там. Ясно. Изведи Ейди. Ейди, излизай! Добре, момче. Слагай лигавника. Дай всичко от себе си. Ей, Мал! Кой е новакът? Мексиканец е. Не му давай зор, синко. Ще го наглеждам. Как си, Мал? Бива, шефе. Здрасти, Боби. Франи, вкарай момчето в играта. Остави на хлапето. Давай, ти си. Хайде, давай. Адиос, амиго. Сантьяго. Върви под душовете. Какви ги говориш? Не ми трябват деца. Моля те за още един шанс. Не знам, Глен. Краката ми сякаш не ме слушаха. Утре ще се представя по-добре, обещавам. Няма да има утре, Сантьяго. Качвай се в колата. Баща ми вярва, че всеки си има място в живота. Работиш, изхранваш семейството си и умираш. И е глупаво да мечтаеш за друго.
Ако обичате. Всичко е наред. На вратата ме пуснаха. Искам само да потърся един човек. Няма да се бавя. Господин Донхил? Глен Фой, видяхме се сутринта. Простете, че ви прекъсвам. Пропуснах ли досадните речи? Аз ще изнасям една от досадните речи, не ме разсейвайте. Нямаше да дойда, ако си вдигахте телефона. Какво искате? Онова момче. Сантяго Мунес. Защо не седнете тук? Благодаря. Той е израснал в бедност и трудности. Уменията му с топката са единственият му шанс. Прелетял е 6000 километра. Според мен е изтощен и притеснен. Никога не е виждал кал, а вие го навряхте в нея и не спряхте да говорите по телефона. А той падаше през цялото време. Но имаше един вълшебен миг, когато финтира с топката във въздуха и преодоля Маголан. Видях. Не е зле. Чувам, че тук добре се грижат за вас. Когато бях скаут, ежедневието ми минаваше в гледане на разни момчета да се боричкат в калта. Много рядко, рядкост беше някой да ти стопли сърцето. Като този младеж. Дайте му един месец. Глен е върхът. Виждам, че си открил миналото ми. Просто разглеждах. Жена ми направи този албум. Не ми каза, че си бил голям футболист. Да, но не беше задълго. Защо? Контузих си коляното. Гъщетата бяха по-къси, косите по-дълги и не изкарвахме по 8 милиона годишно. Но все пак сте били герои. Футболистите винаги са били герои. Дори по времето на баща ми, когато са печелили по 8 лири седмично и са бачкали в мината. Вземи. Не. Не мога да я приема. Тя ти е твърде скъпа. Не ти я подарявам. Само я пробвай. Искам да видя дали черно-бялото ти отива. Има ли смисъл? Има ли смисъл? На едномесечен изпитателен срок си. Звънни на баба си. Слушайте всички, това е Сантяго Мунес от Мексико. Лос-Анджелес. Лос-Анджелес, все едно. До края на деня искам да се запознал с всички ви. Ясно? Излизайте. Хайде, Джони! Давай! Давайте! Санти, аз съм ходил в Мексико. Хареса ли ти? Цяла седмица дрисках. Някой ден, синко. Но не днес. Хайде. Благодаря. Моля. Седни, ако обичаш. Добре.
Може да е малко високо, Защо? защото си твърде близо до мен и миришеш хубаво. В норма е. Ти ли си лекарката? Не, аз съм сестрата. Той ще те прегледа скоро. Попълни ли е формуляра? Да. Само две неща не можах да разбера. Добре. Кои? Ами, това тук. Кардиологични, значи проблеми с сърцето. Аз нямам. Ами, това... Респираторни. Проблеми с дробовете и дишането. Имаш ли? Не. Качи се на кантара. Така, Как се казваш? сестра Хармисън. Питах за малкото име. Не ти трябва да го знаеш. Както и къде живея, коя зодия съм и какво ще правя в събота вечер. Трябва да ти взема кръв. О, Боже. Мразя игли. Но имаш татуировка. Или е временна? Гангстърска е. Бил си в банда? На времето. Има 3 начина да се измъкнеш. Да те убият, да те опандизят или... В моя случай да имаш баба, която да ти налея къл в главата. Съжалявам, здравеняко. Какъв ти е проблемът, бе? Нямам проблем, какъв проблем? Хайде де! Ей, какво? Остави го. Остави го, той е женчо. Та пак. Не му обръщай внимание. Колко време ти дадоха? 1 месец. 1 месец? О, дяволите. Малко е. На мен ми дадоха 6. Преди бях в Транмир Ровърс. Взеха ме от училище, когато бях на 14. Така ли? И как е? Рано е да се каже. Този е Гавин Харис. Току-що го купиха за 8 милиона лири. Педалчета ли обядваме, Джейми? Хю има гола не на 33, ако другите защитници не си струшат краката, ще свърши като резерва. Защо ми има зъб? Защото си нов в отбора и притежаваш нещо, което му липсва. Нюх. Нюх? Да. Повечето играчи, включително и аз, играят затворено, наблягат на силните си страни и не разкриват слабостите си. Великите играчи, които имат нюх, поемат рискове, защото не ги считат за рискове. Събличи си якито. Да поритаме. До 3 гола. Добре. Хайде. Те владеят топката, а не обратното. Добре. Гледай. 2 якита и 1 топка. Само това ни трябва. Приключи ли, синко? Да. Извинявай. Санти! Готово. Виж. Може да те разведа из града. Ако искаш. До вечера ще обиколим клубовете. Алкохол, жени. Добре. Трябва ли да си нося лична карта? Лична карта. Документ за самоличност. Да, всъщност. Тук на колко години е разрешено да поръчваш алкохол? На 11.
Здрасти, Гавин. Ей, Мухо, ако искаш автограф, пиши на клуба. И аз играя там, Елвис. Играя в същия клуб. Не съм те виждал. Не ме пускат много. Ей! Сестра Хармисън! Сестра Хармисън! Здрасти. Елате с нас в този клуб. Как не? Тук е пълно с позори. А вие къде отивате? В Спайглас. Навит ли си? Да. Заповядайте. Хубаво вино е, Риоха. От Испания, твоя край, нали? Не, аз съм от Лос-Анджелис. Аз от Ливърпул. Елей и Ливърпул. Какво правите тук? Ти кажи. Ами, играем за Нюкасъл. Нали футболистите са табу? Спокойно. Те дори не са в резервите. Докато си в блатото на посредствеността, имаш шанс. Извинявай, но не те разбирам. Не се променяй. Не ставай нещо, което не си. Ами, животът ми вече се промени, откакто съм тук. Израснах на квартира с безработен баща и майка алкохоличка. Промяната е добре дошла. Сега си спомних кой си. Онзи с пръста на кръка. Какво? Имаше гъбички под нокътя. Какво? Господи, Защо трябваше да го казваш? сигурно си виждала всички футболисти и голи. Знам какво ще попиташ. Не. Няма да те питам на кого му е най-голям. Тогава какво? На кого му е най-малък. Сигурно си ти, щом не иска да каже. Пази го. Покри го. Помни какво ти казах. Добре, подай топката. Подай. Защо не подаде? Ей, Мал. Унес. Ела. Елате тук всички. Съберете се, момчета. Така. Мал, дай ми 5 минути. Добре, шефе. Благодаря. Сега, като ти кажа, ще тичаш към вратата с всички сили. Ясно? Да. Тичай. Върни се. Пак тичай. Какво научи? Можете да вкарвате гол от центъра. Не. Че топката е по-бърза от теб. Тук се играе с пасове, ясно ли е? Футболът е колективен спорт. Името, изписано отпред, е по-важно от онова отзад. Разбрали? Да. Чао, Санти. Чао. Нюкасъл Юнайтед навлиза в решителен етап. До края остават само 3 мача и за да се класират за Шампионската лига, където са големите пари, им трябват само победи, започвайки от днес. Боже! Не е лесно да победиш Челси. Отборът е много добре подготвен. И още как? На мача, да. С гаджето на Гавинсън. Ще ти звънна после. Момчета, Бари!
Не може да бъде. Какво му става? Да си признаем, до сега Нюкасъл не е създал нито една чиста голова възможност. Няма сили. Да, другите се представят на висота, той сякаш нарочно отбягва топката. Може да го мъчи контузия. Не, Махмарлук. Смени го. Шола! Видя ли това? Нюкасъл не изглежда добре на терена. Последното, от което имат нужда, е още една травма. Без друго по терена се разхождат няколко контузини. Влиза 23-ти номер. Знаеш къде трябва да застанеш при ъгловите удари. Чакайте, вадят от игра Гавин Харис. Аз? Той вади Гавин. Какво си въобразява? Какви ги вършиш, гаден шваба? Защо? Сядай. Остават 5 минути до края, а още няма гол. Челси все още имат превъзходство. Гол! Най-сетне вкараха гол. И той е дело на Патрик Клуйверт. Приятна вечер, господин Дорнхелм. Нюкасъл срещу Манчестър Юнайтед. Отбор на резервите Сантяго Мунес. Да! Какво правиш тук? Контузен ли си? Не. Имам страхотна новина. Каква? Влязох в резервите. Страхотно? Остава ми само още една седмица. Този матч е решаващ. Ако се справя, шефът ще ме задържи. Не се и съмнявам. Момче, за Нюкасъл ли играеш? Да, Дай ми автограф. Ето тук. добре. Скоро всички ще ти искат автографи. Нещо против ли имаш? Защо мразиш футболистите? Не мразя футбола, а славата, която той носи. Заради баща ми. Беше в рок-група, която стана хит за 5 минути. Сериозно? Знам ли го? Едва ли бях 3 годишна. Все едно някои от футболистите ми напомнят за него. Отсвестни, непретенциозни момчета стават абсурдно богати кретени, които зарязват семействата си. Нас пък ми заряза майка ми. Защо? Какво стана? Баща ми не говори за това. Спомням си само как безнееш и се наливаше. Никога не ме е виждал как играя. Обожавам футбола. Обожавах го. Играех всяка вечер след училище и в неделя след църква. Мечтаех един ден футбола да стане моят живот. Защо трябваше да дойдеш чак тук, за да осъществиш мечтата си? Трябва да попиташ светците. Защо не му кажеш, бабо? Какво да ми каже? Сантяго ми се обади. Много е щастлив. Кажи му за мача.
Утре вечер ще играе в матча на резервите. След 2-3 седмици. Фантастично, нали? Измъкна се като крадец, без дори да се сбогува. Какво ме интересува? Здравейте, момчета. Сядайте и слушайте внимателно. Контузията на Дагър очумява, така че ще играе до полувремето. Сантяго, теб ти искам по десния фланг. Лепни се за осмицата, той е голям хитрец. После ще ти го преведа. Джейми, ти ще следиш двамата нападатели. И помнете, не им позволявайте да ви паникьосат. Да. Хайде, да вървим. Да ги разбием, момчета. Хайде, момчета, да вървим. Да ги размажем. Какво е това? Какво му става? Върнете се в защита. Не им давайте да дишат. Сантяго, назад. Защо не обличаш червената фланелка? Страхотно играеш. Добре ли си? Мисля, че му стига. Прав си. Добре. Върви под душовете. Какво има? Да не си го понясвал. Имаш ли да ми кажеш нещо, синко? Добре. Не знам, Санти. Определено имаш умения. Но може би ти липсва бързина и издръжливост за английския футбол. Може би за теб е по-добре да играеш в LA. Трябва да те освободя, синко. Да. Тук ли живее Роуз? Роузи и теб търсят. Господи, мамо, на нищо не приличам. Ти да не си младежът от Л.А.? Да, Сантяго. Ей, сега ще слезе. Благодаря. Да те почерпа с нещо? Не, благодаря. На времето с мъжа ми и бандата му на турне в Л.А. бяхме отседнали в хотел Хаят. И ако си потрошихме стаята. Ти нямаше ли да излизаш? Не е спешно. Радвам се, че се запознахме, Сантяго. И аз, госпожо. Името му е страхотно. Тръгвай.
Какво има? Излъгахте. На прегледа. Имам астма. Добре, каза ли им? Ако им бях казал, нямаше да ме пробват. Кажи им сега. Късно е. Изгониха ме. О, Санти. Съжалявам. Дойдох да се сбогувам. Тръгваш ли си? Утре. Защо бързаш? Вече няма какво да правя тук. Можеш да си намериш друг отбор. Ами аз... Какъв съм глупак? Как изобщо ми хрумна, че ще успея? А най-лошото е, че разочаровах много хора. Не си. Ей, не се вини. Глен. Баба ми. Баба ми. Постоянно стават такива неща. Това е част от играта. Не, ние... почти не се познаваме. Малка му. За Глен. Ти не си ли? Не. Ясно, защо те извадиха от игра миналата седмица. Ти си буклук. Сестричките ли чукаш? Не си първят. Таксирай. Трябва ми спешно кола. Аз съм Гавин Харис. Аз пък съм Клинт Истот. Голям шегаджия си. Не се шегувам. Аз съм. Веднага ми трябва такси. Близо ли си до Блейк Клоу? Защо? Гавин Харис го е закъсал и веднага му трябва такси. Вече съм заед. Той е в първият отбор. Отивай. Бързо. Ще се поотклоним, момче. Знаменитост в беда. Ти си онова хлапе от Л.А., нали? На тренировка ли? Не, отивам към гарата. Защо? Издъних се. Ще ми разкажеш по пътя. Старчето ще ме разкъса, ако закъснея. Значи, наистина си Гавин Харис. Същият. Ти си боклук. Така разправят. Хайде, Санти. Моите уважения, шефе, господин Дорнхелм. Но клубът ще допусне голяма грешка, ако го освободи. Играл съм с него и срещу него. Талантът му е очевиден и за мен, и за момчетата. Технически... Какво? По-добър е от теб? Ами... С нищо не ми отстъпва. С нощи си е загубил инхалатора. Страда от астма, за Бога. Вярно ли е? Да, но се опитах да го скрия.
Лъжите са проблем, астмата не е. Има инжекции, лекарства, акупунктура. Личният ти лекар в Щатите не ти ли е обяснил? Нямам личен лекар. Ходя в една безплатна поликлиника. Постоянно ми ходатайстват за теб. Искам да се докажа, господине. Стига да ми дадете шанс. Заслужаваш ли го? Убеден съм. Добре. Върви при доктора. Кажи му за състоянието си и после върви на тренировка. Доволен ли си? Благодаря. Гавин. Постъпката ти е похвална. Правя каквото мога. А защо си облечен за дискотека и закъсня с 47 минути за тренировка? Давай! Харесваш ли го? Да. Успокойте се, момчета, хайде! Закъсня, Маголан. По-бързо не можех. Хюи, моля ви, без подобни изпълнения. Последно предупреждение. Връщай се в игра. Вече ще те оставя на мира. Нали не ме харесваш? Да, но сестра ми ти е страшна фенка. Твърди, че приличаш на Антонио Бандерас. Ако и посегнеш, ще те убия. Мач на резервите, Нюкасъл срещу Мидълсбро. Внимателно. Добре. Нищичко не виждам. Почти стигнахме. Стъпало. Добре. Така. Сега едно надолу. Добре. Божичко, това е невероятно. Можеш ли да повярваш? Не. Преди месец се сбогувах из града и с теб. А сега имам договор и апартамент. Как можеш да си го позволиш? Гавино, да ти представя приятелката си. Здравей. Не съм ти позволил да водиш жени. Съжалявам, да си тръгна ли? Шегувам се. Здравей, красавица. Здравей. Чувствайте се като дома си. Хладилникът е пълен. Пица и дамски гащички? Начинът му на живота е очевиден. Свестен е. Ай, ме спаси, забрави ли? Доста му се носи славата. Ние сме професионалисти. Футболът е нашият живот. Радвам се да те видя. Как си? Обади ми се. Как е жена ти? Добре ли си, Гавин? Ще ме откриеш. 2, 1 за него. Ще те заведем във VIP ложата. Колин,
Предложението ти е страхотно, но няма да стане. Ще ти кажа. Защото председателят е кретен. Менеджерът знае, а си мълчи, което го прави още по-голям кретен. И играчите го знаят. Да, делят се на групички и клики. В съблекалнята, да. Гав. Денонощно, приятел. Виж, съжалявам, но трябва да затварям. Та пак. Как е? Изтупал си се. Как си? Радвам се да те видя. Довел съм Санти. Здрасти. Чувам, че жениш успехи. Вкара 2 гола за резервите в събота. Браво. Здравей. Здравей, как си? Санти, значи вече имаш договор до края на сезона? Може ли да те попитам, кой те уреди? Глен. Глен Фой? Той бачка в автосервис? Не е точно. Не ме разбирай погрешно. Свестен е и беше страхотен футболист. Но какво разбира от продажби? Какво разбира от индусиране? Ако влезеш в първи отбор другия сезон, Санти, ще ти осигуря реклама на ГАП. Помисли си. Ей, красавеца. Искаш ли да танцуваме? Внимавай, той е спец по салсата. Не, благодаря. Съжалявам. Ало? Сантяго? Какво става, братле? Не може да бъде. Татко, Сантяго е. Иска да говори с теб. Кажи му, че ме няма. Сега не може да ти се обади. Няма нищо. Темпо! Заведи ги на задното игрище, Анди. Тя ме изрита. Ще те наблюдавам, Хюи. Ще се видим под душовете, Боби. Какво има? Какво ли? Току-що видях списъка на резервите. Нямаме в него. Дори на скамейката не съм. Нищо не разбирам. Играя където ми кажеш, играя както ми кажеш. Не съм те изхвърлял, синко. Вече не си на мое разположение. Как така? Ще играеш с тях. В Лондон. В събота. Сантяго! Какво чакаш? Хайде! Добре, момчета, да се залавяме за работа. Хайде! Нюкасъл се измъкна на косъм с победа над Челси, но това не е достатъчно. Ливърпул им диша във врата. Като капак на всичко, днес в халфовата линия на Нюкасъл има нови попълнения, поради многото контузии, а един от новите играчи, Сантяго Мунес, е напълно непознат. Да, имаш право, Мартин. Говори се, че е бил открит в Лос-Анджелес от Глен Фой, бивш футболист на Нюкасъл. Мунес впечатляваше с изявите си в резервния отбор, но тук нивото е много по-високо. Как ли ще се справи, ако бъде вкаран в игра днес? Какво пропуснах? Не много.
как сте? Ще бъда много по-добре, като вземем 3 точки. Той е пълна скръп. Не, дай така. Напред! Изяж го! Видя ли това? Свири, бе, тапак! Мунес. Мунес. Влизаш. Смел ход, но предвид обстоятелствата не смятам, че има друг избор. Днес е голям ден за този младеж. Имаш шанс да покажеш какво можеш. Приготви се. Кой е той, по дяволите? Синът ми. Това е моето момче, Сантяго. Аз съм баща му. Ако вкара, черпи я побира. Ела да седнеш на бара. Хайде, сядай. Сядай. Благодаря. Благодаря. Страхотен спринт на Мунес. Фаулиране. Дуспа! Браво! Давай, давай! Супер! Дуспа! Хайде, давайте! Седнете. Не мога да го гледам. Само не той е плейбой. Спокойно. Мразя този момент. Браво! Заслужи си почерпката! Малко е раничко. Нюкасъл не е! Остават само секунди и ако матчът свърши така, играчите на Нюкасъл Юнайтед ще се приберат у дома доволни. Легнете си вече. Танцорът на салса. Мунес. Страхотна игра. Какво забеляза, когато спечели Дуспата? Ами, забелязах гол линията. Трябваше да забележиш двама играчи в по-добра позиция. Ти не подаваш, а гониш слава. Благодаря. Здрасти, как си? Стига си го мислил, човече. Старчето на всеки чете конско. Ти игра страхотно, всички видяха. Ей, Джони! Сантяго, поздравление, беше невероятен. Благодаря. Семейството ми е лудо по Реал Мадрид. Баба ми е влюбена в теб. Ако продължаваш в същия дух, някой ден ще играеш там. До скоро. Беше ми приятно. Ей, Гавино! Току-що... Да те запозная с приятелите си. Това е Зизу, а това е Раул, Сантяго Мунес. Здрасти. Как е? Защо движиш с него? Ами, той ми е шофьор. Трябва да вървим. Добре. Всичко хубаво.
Чао, беше ми приятно. Всичко хубаво. Чао. Дошли са да снимат реклама. Здрави пачки, Санти. Да вървим тук, тъпо. Какво? Защо? Къде? Това е моят град, синко. Момчета, къде се изгубихте? Вече мислихме да ви издирваме с полиция. Тия стълби нямат край. Готин купон. Това не е купон. Последвайте ме. Пак ли горе? Ето го купона. Здравейте, момчета. Избери си, синко, днес имаш рожден ден. Първи. Супер, страхотно. Не се стеснявай, харесва ни, добре се контролираш. Не се стеснявай, майка ти не се е стеснявала. О, ето го и Симън. Той е добър вратар. Не си ли падаш по такива купони? Никога не знам какво да кажа. На повечето момичета не е нужно да казваш каквото и да било. Аз си имам момиче. Поне така си мисля. Много я харесвам. Късметлийка. Как се запознахте с Гавино? На такъв купон? Сред подобни хора. Баровци, манекенки, футболисти. Не му казвай, че съм си тръгнала. Не, че ще забележи. Как ще обясниш това? Няма нищо за обяснение, просто купонясвахме и... Когато пътуваш с този клуб, ти си негов посланник. Господин Дорнхелм, нямам вина. Напротив, допуснал си да станеш за смях. Кой е другият футболист? Друг ли? Пише, че са били двама играчи на Нюкасъл. Кой е другият? Не мога да ви кажа. Тоест, не искаш. Да. Роуз, трябва да ти обясня за снимката. Каква снимка? Онази в сън. Не чета този парцал. Радвам се. Значи не си я видяла. Аз си я показах. Купона явно е бил страхотен. Циците истински ли са? Не е каквото изглежда. В момента не ми се говори за това. Заета съм. Първи да видиш приятеля си, Джейми. Той е в кабинет Б. Здрасти. Здрасти, Санти. Какво е станало? Контузих се на матча на резервите. Те ме пратиха на скенер. Ще се оправиш. В днешно време лекуват всичко. Не знам. Болката беше много силна. Причерня ми. Май ще се наложи да пропусна уроците по салса. Менискусът му е разкъсан. Има изкъсване на латералния кръстовиден лигамент. Нищо не разбирам. Ще може ли пак да играе? Не и ако иска да ходи. Здрасти, Готин. Здрасти. Благодаря ти, че ме прикри. Супер си. Ако ме беше изпял, щях да съм свършен. Сега сме квит. Вече не съм ти задължен. Добре. Съсипваш си живота. Затова загуби Кристина. Тя ще се върне. Не, няма. И знаеш ли защо? Защото не понасят тъпите ти приятели. Как според теб снимката е попаднала във вестника? Блуто я е продал. Колко изкарва твоят човек от дрогата, която пласира по тузарските барове?
За какъв ме имаш? За вчерашен ли? Това са най-хубавите ни години от живота. И колко са? 10, ако имаме късмет. Дори по-малко. Ако се контузим като Джейми, никой не е застрахован. На един финт сме от закосвалнята. Махай се. Хайде, разкарай се. ¿Ya subieron todo? Къде е татко? Настройва пръскачките. Хайде, татко, да тръгваме. Татко? Татко! Събуди се, татко! Събуди се! Здрасти, Глен. Здрасти. Мислих да намина да ти обясня за снимката във вестника. Сантяго, обадиха ми се от Елей. Звънни на баба си. Какво е станало, Глен? Баща му получила инфаркт. Ще се оправи ли? Починала е. Глен, Остави. не, дай го. Благодаря за всичко. Лек път. Да, шефе. Ето, чудесно, благодаря. Ей, шефе. Може ли да поговорим? Слушам. Аз бях другият на снимката. Шокиран съм. И исках да го знаеш. Аз бях този, който завлече Санти на купона. Той дори не искаше да дойде. Той не е такъв. Свясно момче. Поемам пълната отговорност. И момчетата с големите пачки са си момчета. Това извинение вече не върви. На колко години си? На 28. По-скоро на 29. Да, там някъде. Трябва да бъдеш пример за младите футболисти. И на терена, и извън него. Прав ли съм? Разбирам, шефе. И не си първият, който го казва. Сантяго, взимай си нещата бързо. Хайде, Сантяго. Остави топката. Остави тая тъпа топка. Господине, качвайте се.
Давайте. Денят ще е дълъг. Какво правиш тук? Защо не си в самолета? Седях на летището и си мислех, че сега поне имам извинение. Основателна причина, с която да се оправдая пред всички. Баща ми почина. Наложи се да се върна, за да поема бизнеса. Знаете ли защо си търся извинение? Не. Защото така ми беше насъдено от баща ми. Той ми отне самоувереността. Напълно зачеркна възможността да имам амбиции. Амбиции! Разбирате ли? Да. Не ми е нужно извинение. Единственият човек, който може да ми каже, че не ставам, сте вие. А и дори тогава може да не се съглася с вас. Прав си, Санти. Няма смисъл да се връщаш. Така е било писано. Да, синко. Пази се. Здрасти. Здрасти. Как се чувстваш? Така и не се сдобрих с баща си. И той не се сдобри с теб? Да, но той не ми прости. Не знаеш дали е така? Как би могъл да знаеш? Ами всички онези снимки, които изпращаше от дома? Вече не знам къде е моят дом. Напротив, знаеш. Зелен е и има врати в двата края. Мунес. Как си? Добре, шефе. Тежко е да загубиш баща. Спомням си, когато моят почина. Благодаря ви. Не стой тук. Домакинът ще побеснее. Чимовете му са свещени. Просто исках да видя какво е чувството. Нали разбирате? Да стъпиш на този терен. В събота ще разбереш. Хайде, не тъпчи тревата. Моля те. Ще играя на матча срещу Ливърпул. Уреди ни с билети тогава. Добре. Браво, синко, ти успя. Никога не съм се съмнявал в теб. Още като те зърнах, казах на Фил, това момче ще стане звезда. Глупости. Дължа ти пари за една закуска. Помниш ли? Ето. Качвай се, ще празнуваме. Това Гавин Харис ли е? Къде? Ще се видим с две момичета в един клуб и после отиваме вкъщи. Да купонясваме. Шегувам се. Филм и пица. Виж, да вдигнем гюрока. Ужасно е студен. Купи си пълто.
Всичко ще се реши в този последен матч за сезона срещу основния им съперник Ливърпул. Следващите 90 минути ще решат съдбата на Нюкасъл. Ще играят ли на евротурнирите и ще спечелят ли слава идния сезон. За тази цел им е нужна победа. Ложа? Я си виж билета. Глен, свободен ли си? Слушайте всички. Момчета. Знаете какво трябва да направите. Санти ще играе. Санти ще играе. Нюкасъл избира да започнат с младия Сантяго Мунис. Това е едва второто му участие като титуляр. Надяват се да разкрие изцяло възможностите си, които показа в матча срещу Фулъм миналата седмица. Давай, Санти! Давай, Санти! Играта става доста твърда. Невероятен хъс. И на двата отбора им трябва победа. Гордън, имаш клиент на летището. Не мога сега, Томи, бързам. Ще ти се обадя после. Извинете, момчета. Направете малко място. Как върви? За сега имаме надмощие. Колко време играят? 1 минута. Сантяго. Ливърпул губи топката, Алан Шиърър поема и се опитва да организира контратака за Нюкасъл Юнайтед. Получава подкрепа отдясно Стивън Кар. Сега Дайер поема. Харис тича към центъра, приготви се и... Гол! Харис се разписа. Страхотно начало за Нюкасъл. Прекрасен отговор на всички, които ги критикуваха. Номер 10 Гавин Харис отбелязва гол за Нюкасъл. Съдията свири фаул. Свободен удар за Ливърпул. Изпълнен е бързо. Ъглов удар. Висока топка. Ливърпул изравнява. 1-1. Номер 25 Игор Бишчан отбелязва гол за Ливърпул. Нюкасъл пак губи топката. Пас към Барош. Има възможност да стреля. Гол! Ливърпул побежда с 2-1. Видяхме два последователни бързи гола. Жесток удар за Нюкасъл. Ще успеят ли да обърнат резултата?
И така започва второто полувреме. Ливърпул води в резултата. Вторият гол сериозно обезкуражи запалянковците. Чудесна възможност за Джерард. На косъм. Ако топката беше влязла, всичко свършваше за Нюкасъл. Сега Мунес. Младежът има чудесна техника. Разменя си пасове с Шиърър. Подай ми! Подай. Подай ми! Сега! Хайде, подай. Подай. Гол. Гол. Резултатът е 2-2. Трябва да поговорим за момчето. За какво, Бари? Кой ще го представлява? Всички ще го искат, ще се избият за него. Пълно е сакули. Знам, за това на Емен. Моля? Нюкасъл се опитва да вземе победата, но ако резултатът се запази, Ливърпул ще се класира за Шампионската лига. Остават само 3 минути до края. Нюкасъл няма време. Трябва някак да се опита да стигне до победата. Хайде! Пряк свободен удар в много опасна зона. Това е фал, изгони го! Това е голяма възможност за Нюкасъл, но кой ще се заеме с изпълнението? Санти! Ти си. Дано знаят какво правят. Младият Сантяго Мунес се подготвя да изпълни. Остават секунди до края. Надеждите на цял един град са заложени на него. Давай, давай, давай! Помогни му, Господи. Хайде. Нали не харесваше футбол? Не го харесвам. Невероятно! Най-новият и най-млад играч на Нюкасъл накара феновете да запеят нова песен. Това е внукът ми. Брат му. Виждали сме баща му? Но как? Дойде тук за мача с Фулъм. Беше на 7-то небе, нали? Да. Татко е бил тук. Остават секунди. Времето почти изтече. Санти! Санти! Търсете по телефона. Ало? Сантяго. Сантяго, гледахме мача. Ние с Хулио. Не, дъщерята на Глен ни доведе. Беше фантастичен. Да,
Искам да ти кажа и още нещо за баща ти. Глен! Когато играх срещу Фулъм, баща ми е гледал матча. Видял ме как играя. Сигурно и сега те гледа. Санти! Санти! Сантьяго!